Здравей, България! Добро утро! 7 часа и 32 минути е време да погледнем към вашите сигнали. Започваме с едно видео от рубриката «Дръжте крадеца», забелязано в Пловдив Facebook групата, където Пети Петрова е публикувала видеото, което виждате сега. Написала е: «Тази девойка и мъж точат пари от кафе-автомати». Случаят от събота след обед пред агроаптека в Поповица, на кадрите се вижда как в продължение на няколко минути двамата, които са слезли от кола с хасковска регистрация, стоят около автомата и изкарват монети. Ние сега се свързахме с Петя Петрова. Надявам се тя да е на телефонната ни линия в момента, за да ни разкаже за този случай, какво знае и какво развитие евентуално е претърпял от събота или не. Добро утро! Добро утро! Кога разбрахте вие от охранителните камери за това, което се е случило, или от състоянието на автомата, може би по-скоро? Тъй като магазина затваря в събота, не работи в неделя. В понеделник, когато отидах на работа, видях, че кафе-автомата не работи. Не е нещо ненормално, защото се разваля. Отворих да видя, видях, че вътре е заяла чаша. Пак нищо необикновено, нормална картонени чаша заяждат. Но ми направи впечатление, че кафе-автомата не е работил веднага, след като съм го подготвила за събота и неделя. Отворих и видях, че вътре няма монети, а има само турски лири, които са 50 там тяхни цента. Нямам идея как се казва. И тогава върнах да видя от видеото какво е станало с автомата и видях тази случка. Значи това, което става, е мъж и жена целенасочено идват пред кафе автомата, имитират, че пускат кафе, а де-факто пускат турски лири вътре. 50 тяхни лири се явяват при липсата на нас 1 лев и кафе машината де факто ги отчита като 1 лев. Да. А нейната равностойност е 15 стотинки. Чуди се това цялото усилие и този резил на каква стойност е? Като кражба. Значи в случая на нашата машина е 9 лева, тъй като е заяла чашата. И оттам те се местят на следващия автомат, който е на 10 метра. И започват там да точат, но след дори ние стигат лирите, връща се мъжа в джипа, взима още лири, се връща, вижда се на видеоклипа и след това идва клиент, който е за кафе автомата и ги секва всъщност и си тръгват. И така кафе машина по кафе машина и цял джип на финала. При нас 9 лева де факто могат да източат около 50-60 лева от една машина, ако не ги притеснява никой. За първи път... че е малка кражба и никой няма да ги търси. Разбрах, както често се случва това, което показваме. Последен въпрос, за първи път ли ви се случва такова нещо и разпознавате ли тези хора по някакъв начин? Не ги познавам по никакъв начин. За първи път често ни се случва да има по една-две турски лири. Това е от гражданите, които минават и си пускат кафе. Е нормално, нямат български пари. Не е проблем една-две лири. Разбрах. Нека да призовем нашите зрители, ако познават хората. Аз мисля, че по регистрационния номер могат да бъдат открити от полицията. Днес имаме среща с полицаите, предали сме видеоклипа и на тях и така. Много ви... какво ще е развитието. Много ви благодаря, госпожо Петрова, за това, че се включихте. Продължавайте да изпращате сигнали, защото има смисъл, според мен. Още един такъв имаме в рубрика